Турс в съдебната система тръгнал покрай разкритията за Мартин Божанов, нотариус. Ръководството на най-голямата прокуратура в страната хвърли оставка. С обща молба първо това направиха заместник районните прокурори на София. Като мотив посочиха работата на ръководителя си Невена Зартова. Тя им отвърна 20 минути по-късно със собствената си оставка и направи разкрития. Прокурори и съдии гравитират в кръговете около нотариуса и около Петьо Еврото. Още във видеото на Иван Кънчев. 23 заместник районните прокурори Борислав Георгиев, Иван Стефанов, Мима Куцкова Дамянова и Тодор Куюмджиев внасят молбата за оставките си във Висшия съдебен съвет. И добавят, че се разграничават от ръководителя си Невена Зартова и подкрепят усилията за реформи на изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов. В голяма степен го очаквах, но очаквах това да го направим заедно. С кого са говорили и какво им е обещано, не мога да знам. Смятате, че нещо му обещава? Не казвам такова нещо, но не го изключвам. Кое конкретно в работата на Зартова е довело до свалянето на доверието от страна на заместниците и не стана ясно. Борислав Сарафов поиска Зартова да напусне поста още миналата година след двойното убийство в Лозен. Той няколко пъти го е заявявал, включително и публично. И ето, в крайна сметка, това е факт. В петък 21 прокурори заедно с Борислав Сарафов влязоха на проверка в районната прокуратура. Акцията идва след смъртта на Мартин Божанов и информацията, че нито една от преписките, свързани с него, са стигнали до съд. Затова беше наредена ревизия на всички досиета. Категорично смятам, че е имал влияние върху съдебната система, но считам също така за изключително важен още един кръг, този около Петър Петров Еврото, който също трябва да бъде разследван. Аз съм готова и да бъда разпитана. От неформални разговори Зартова е разбрала и за настоящи магистрати, които гравитирали около кръговете. Няма да споделя тези имена. Но все пак има такива имена. Аз съм чувала за такива имена, да. Тези имена от съдебната система? Да, от съдебната система. Действащи в момента? Действащи към момента, които са работили или с единия, или с другия от кръговете. Прокурори? Съдии. И прокурори и съдии. Проверката в районната прокуратура, започнала на 9 февруари, трябва да установи как конкретни дела са разпределени на прокурори от отдел специализиран. Нито едно от 16-те и 17-те дела, включително и тези двете най-новите, не са били разпределени на прокурор от специализиран отдел. В молбите си до ВСС всички от подалите оставки днес искат да бъдат върнати на предишните си постове. За да стане това, ще трябва гласуване. Тези оставки ще бъдат разгледани възможно най-бързо, вероятно утре, от прокурорската колегия. Най-вероятно и петте молби ще бъдат одобрени. Аз не виждам как може да бъде отказано на някой оставката. Не може никой да бъде държан на сила. По закон до това се стига едва след като главният прокурор посочи заместник. В късния следобед Сарафов предложи мястото да вземе прокурорът от Върховната прокуратура Светлана Митова. За новините на Нова, Иван Кънчев. Да, нови разкрития за изнудвани от групата около Мартин Божанов нотариуса в Здравей България тази сутрин. Гръцкият бизнесмен, който работи у нас, Йоаким Каламарис, разказва, че е бил посредник по имотна сделка. След като купувачът и продавачът се договарят, следва обаче един обрат. Разбирателството се разваля и започва опит за изнудване. Вижте какво разказа гръцкият бизнесмен в ефира на Нова. Началото на историята е, че фактически аз съм посредник на една сделка за имоти. В тази сделка на имоти запознавам две страни. Единия си има имота за 25 милиона евро, гръците, а другата страна би трябвало да има пари, за да може да се включи в тази сделка. Се подписва предварително договор. Аз като посредник приключих моята мисия. Двете страни са запознати, двете страни са подписали договор. Аз оттеглям. В един момент един недобронамерен съсед, виден бизнесмен на горива в България, опитва да създаде саботаж на проекта, а с неговите връзки, официални и неофициални, и фактически преговаря с собствениците на съинвеститори на имота и по някакъв начин те обръщат нещата. Започва конфликт. Срещу конфликта. Вас. Да, не лично срещу собствениците на имота. И те явно в последствие мислят, вместо да се отказваме и да се оттеглиме, не е лошо да с един предварителен договор да го превърнем евентуално на окончателен и да изнудиме собственика на имота, който е 25 милиона евро. И това се случва фактически.
вместо да има търговски дела, по-ефтино е да има сигнали в прокуратурата явно, по-скъпо за данъкоплаците, защото те поддържат български данъкоплаци и ние бизнесмени с данъците поддържаме тези институции. И те фактически се включват в групировката на Мартин Божанов. По какъв начин? Как са свързани тези хора с адвокат Велимир Според Атанасов, мен, тези който хора пък е много са свързани от съседа, който занимава с горива, тъй като Мартин Божанов и Пепи Еврото са били в един лагер, след това в два лагера, и който иска да се даде проблем на здрав бизнес от мръсния бизнес, може да се обърне именно на такива адвокати. Защото нашите адвокати не са такива. Аз съм оптимист, но не вярвам, че системата може сама да се изчисти в тази ситуация. Тогава тя как не е ситуация от един момент какво? Създадена. Трябва да се предприемат някакви извънредни мерки на законодателно ниво. Заради това аз считам, че много неща могат да бъдат направени в тази парламентарна комисия и с участието на парламента. И така, това е новото, което научихме тази сутрин. При нас сега е Андрей Георгиев, член на управителния съвет на Съюза на съдиите. Здравейте, господин Георгиев. Добър ден. Благодаря още веднъж за това, че приехте поканата ни. Давам си сметка, че това, което се случва през последните дни, кара и вас да... Не вас персонално, само изобщо. Да ви е неприятно да влизате в тези теми, но всичко е с цел да стигнем до финала, до разчистването и до започването на нормалната, без страх за магистратите и без външно влияние към магистратите, работа на правораздавателната ни система. Сега, хареса ми образно казано цитата, който чухме от гръцкия предприемач, станал и той част от изнудване. Вместо да има търговски дела, явно е по-ефтино да се подават сигнали до прокуратурата. Така ли е според вас, като теглим сега чертата? Ми то не е само... Първо трябва да започнем, че с българския менталитет е такъв. Нали, репликите на към колеги, ти що стана съдия, един прокурор, поне не можа ли да станеш, са доста известните. Не са нещо ново в системата. Констатирано е от Европейския съд по правата на човека, че прокуратурата се замесва в граждански отношения. Още в делото Злинсад срещу България, мисля, че 99-те е решението. Това е менталитет на работа в тази институция. Усмихвам се и искам да ми дадете малко повече информация за това, защо е по-добре да стане един юрист, прокурор, а не съдия. Така се твърди. Аз никога не бих казал, че имам приятели, прокурори на различни нива и мога да ви кажа, че това, което виждате, е, че основната функция на прокурорите в последните години очевидно е да бъдат бушони. И това го виждаме с ставката днес. Да, значи... питам ви за репликата, която използвахте като нещо, което сте чували. Какво се случва в очите на хората, прокурора... То това и ние го казахме в общата позиция със Съюза на прокурорите. Прокурора е активната страна. Съдията реагира. Съдебната власт реагира. Вие отивате при съдията да искате нещо от него или прокурора отива с обвинение. Аз не мога да образувам дело или някой в съда да образува дело пред мен без някой да поиска. А това е по-трудно, това е по-бавно. И вече въпросът е какво става вътре в прокуратурата. Имате ли обяснение защо се стигна до този момент, до това развитие на нещата, до това влияние, което наблюдаваме? Ето съдия Дишева, само да ви цитирам. Твърде вероятно е, казва тя, в Софийската районна прокуратура да са се прикривали голяма част от случаите около нотариуса. Обяснението е много просто. Дадена е реплика още май месец, когато пак ме канихте. Тук вие само за това ни каните общо взето. Прегрупираме се. Когато стане прегрупирането, някой натиска ентера, медиите започват да търсят и изведнъж аз се събуждам сутринта с BTV прокурор Зартова, съдия Дишева Понова. Преди вие това нищо. От 2020 година съдия Цариградска е подала сигнал. Лично я познавам, лично знам за сигнала и следя всичко лично. Тя се появи след един разпит юли месец 2023 година
пред нас да обяснява как е била 6-7 часа стояла в сградата на специализираната прокуратура, аз от медиите нищо не видях. Айде сега и медиите ще вкарат. Ами разбира се, медиите се интересуват от съдебната власт само когато видят скандал. Това медиите, е истината. Медиите се интересуват за това съдебната власт наистина да работи по начина по който не, работи. Не, медиите не се интересуват по немасовите медии. 8-те джуджета, разследването за бърза реакция или както се казваше на антикорупционния фонд, получиха отражение в 4 медии. В националните, нито една национална медия не се е занимала с тези скандали, докато не гръмнаха. Днес е същото. Ето, с Цариградска от 2020. Да се върнем тогава. Как да се чувстваме? Сигурни, като да се върнем ние обществени кампании не, не, не може темата, да правим. Искам да се върнем точно на това, което ми казвате. Какво се случи с 8-те джуджета? Ми, какво да се... направи правосъдната система? Ма, аз мога чакайте, ли като журналист да раздавам присъди? Разбира се, че не можете. Точно но може така. Да направите, може да създадете натиск. Защо? Когато се говори за съдия Цариградска в медиите, вече 4-5 години, че тя би имала връзки с подземния свят и не знам си какво си, защо никой не провери? Защо не излезе и не каза? Това не е вярно. Няма култура на обективно отразяване на съдебната система, няма и култура вътре в съдебната система, а да се случва това, разглеждат се проблеми, разглеждат се скандали, всичко гърми, а ние публикувахме позиция да започнем. Красьо Черничкия. Реагирахме, нищо не стана, никой не е. Имаше няколко уволнени, не се стигна до дъното. Нито от разследвания, нито обществен натиск, нито политически сили, нищо. Всичко си продължи с едни 6-7 оставки и до тук. Скандалите с Цумгейт, ти си го избра, 8-те джуджета, всичко това седи и остават като някакви бомби в общественото пространство, от което нищо не следва. А защо никой не търси основите на въпроса? До някъде съм съгласна с вас. Обаче, в случая говорим за правораздавателната ни система, която е толкова болна от това, което чувам през последните дни, че дори ще се въздържа да използвам всякакъв вид епитети, за да не бъда с нелицеприятен език в ефир. Но стигаме в този разговор от вас, оставам с впечатление, че всъщност медиите трябва да ви разроват вътре. Извинявайте, обаче това не го възприемам за тезата ми релевантно. Тезата ми е, че цялото общество трябва да се разрови и дебата трябва да се проведе на професионална основа. Как да се разровим? Ние журналистите ще се разровим с разследвания. Колегите от антикорупционния фонд се свършиха доста сериозна работа. Те извадиха 8-те джуджета, те извадиха сега Мартин Божанов. И само какво да извадиха? Връзки с този изпълнение. Аз не спорям вас, казвам ви какво се проблеми, къде случва. Лора Крумова има репортажи от преди повече от 10 години е осветлила този образ. Добре. И питам аз, с какви повече инструменти ние да разровим и да оправим правосъдната, правораздавателната система? Питам ви. С инструменти за обективно представяне на функцията на правосъдието. Това е най-големия проблем, който имаме ние. Ние разглеждаме правосъдието като система от връзки и обвързаности, което до някъде е така, но това е горния слой. А трябва да има разбиране какво прави един съдия, какво прави един прокурор и къде са възможностите за контрол, за влияние, което никой не разкрива, никой не говори членовете на Висшия съдебен съвет, как се избират, защо са там. Говорили сме. Говорили сте добре, а по въпроса за системата за избор на членове на Висшия съдебен съвет, за който ние говорим вече от, мисля, че 8 месеца и постоянно подаваме сигнали. Никакъв обществен натиск няма и от парламента, и като цяло от обществото. А това е най-важното, защото господин сега ще дойдат новите избори и аз ви казвам, че системата, ако няма този натиск, защото в системата натиска не върви само по линия някой да дойде и да ви каже направете еди какво си. Системата най-големия натиск върви по линия на натовареност и създаване на напрежение в работата. Сега, господин Георгиев, искам да я го няма питам... кой да каже на съдиите, уважаеми колеги, погледнете кого избирате, ще се повтори абсолютно същото, което се случи. И това някак си трябва да бъде направено с много сериозен, но и много обмислен, много сериозно и много обмислено насочване на вниманието към този проблем. Защото големия проблем сега не е нотариус, според мен. Големия проблем ще бъде кой ще влезе в следващия Висш съдебен съвет. И
когато стават такива избори, ние всъщност представяне на кандидатите и разравяне в техните биографии не чуваме по време на избора. Понеже от началото на разговора слушам критики в посока на медиите, за които част от тях абсолютно не, казвам, критиките, че сте прави. Обаче, само секунда, моля да ме изслушвате все нека, пак. Нека да сега не... искам да се изслушваме твърдим. И да ви кажа, кое не твърдите. Казвате, че медиите не даваме достатъчно обществен натиск. Аз казвам, окей, че, от някакви ситуации всички, може би сте прав. Всички. Обаче, не даваме натиск. Всички. Кажете ми как да се позиционира и как да се упражни този натиск. Направено е едно разследване. Пак давам пример с антикорупционния фонд. 8-те джуджета, Мартин Божанов. Това разследване 8-те джуджета от колко време? 3 години без 10 дни, ми каза оня ден Лора Георгиева, адвокат от антикорупционния фонд. Какво повече могат да направят журналистите, освен това разследване, което да го оповестят, да се предаде като сигнали, какво е направила прокуратурата до днес? Някой пита ли? Аз ви питам, вие знаете. Някой пита ли ръководителите на прокуратурата за това разследване? Мислите ли, че не пита? Аз знам за колеги, които са питали. И какво стана? Нищо не знам да стана. Ами защо не обявихте? Питахме прокурора еди кой си и той нищо не каза. А вие какво отвътре в системата може да направите в крайна сметка, освен да се изпращат позиции? Друго може ли да направи един магистрат, който... Ако магистрата има възможност да види нещо конкретно, би могъл. Но аз ви казвам, ето, ние пращаме позиции и се чувстваме долу-горе също като хората от разследването 8-те джуджета. Разбирате ли? Това е едно усещане за безсилие, което изисква системен подход. Системният подход трябва да дойде през обяснение на хората какво става, как става и какви са процесите. Не чрез този е свързан с онзи, а с това, какво прави прокурор? Ето сега се говори тук не помня по коя телевизия. В случай прокурор първо повдига обвинение, потвърждават му акта, след 2 месеца по-късно се казва, че ще се прекрати това производство. Мисля, че по същия случай с гръцките бизнесмени. Никой не каза, че всъщност това само по себе си първично. Не можем и не знаем дали е индикация за проблеми, не може да го разберем, ако някой не каже за какво става въпрос. Защото това е разследване. Нали, вие имате някакви данни, смятате, че трябва да се повдигне обвинение. Повдига се обвинение. 2 месеца се разследва, след което се казва, ми тези данни ги опровергахме с други доказателства. И какво правим? И прекратяваме разследването. И какво правим оттам насетне? Прекратява се разследването. Това питам, защото опира се до медиите, че медиите трябва да свършат тази работа. Ама как да я свършат медиите? Не всички трябва да свършим тази как? Работа. Протест? Какво? Систематично осъзнавайки функциите и отговорностите на всяко ниво в съдебната власт и правейки разлика между това какво е задължението на един редовия магистрат, защото вие може да ми кажете защо аз не съм разкрил примерно корупция в районната прокуратура. Ами аз не съм я разкрил. Може би не сте имали данните, за да го направите. Аз не съм я разкрил, защото не съм наказателен съдия. А имали ли сте такава информация? Аз информация за прокуратурата имам единствено, че прокуратурата работи ужасно бавно и като цяло не се интересува от гражданите и то я имам от други мои приятели, които им се налага да участват като пострадали в някакви производства и ме питат сега какво става, защо 3 седмици, например, имаме човек с психично заболяване, който не бива настанен. Но това остава пак извън контекста. Ние говорим все за убитите, за върховете, а не говорим за това как работи системата и къде са проблемите на работата. Разбирате ли? Ето този проблем на прокуратурата, например, никой не го е разглеждал и той не е само, проблем на влияние. Той е институционален проблем, защото правилата и начините за работа не са наред. Процедурите ги няма. Имам един финален въпрос към вас. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Емоционален е разговор, но той е с идеята да вървим и да търсим правилната посока. Къде са пробойните, какво може да направи обществото, какво могат да направят медиите, защото вие имате сериозни така отношения към работата на медиите, очевидно. Но какво могат да направят и магистратите, защото медиите могат да стигнат до някъде и те стигат. Обаче оттам насетне няма други инструменти, с които да разследват. Първата функция, където аз искам помощ от медиите, не искам да унищожа медиите. Значи първата и най-важна задача към изчистване на системата, непосредствена, която имаме сега,
и избора на, на съдебен съвет и прокурорски, както са по новата конституция. Ами, магистратите трябва да имат достатъчно информация за това кого избират, защото кандидатите са от цялата страна. Разберете, че ако на мен ми се предложи кандидат от Варна, аз трябва да си загубя, а в... ние сме претоварени. Проблема за претовареността и обезпечението на компютърните системи дори на съда, които забавят страшно много работата, пак благодарение на решение на Висшия съдебен съвет, никой не говори. И ето, аз сега трябва да реша хикс броя дела и същевременно да се запозная с кандидатите за Висш съдебен съвет, за да направя своя информиран избор, кого да избера. И разбира се, в този случай повечето магистрати си казват, ми я да си гледам работата, защото могат да ме накажат, ако се забавя. И резултата, който се вижда, е избори за членове, които са с доста съмнително качество. И ето тук това трябва да е първата мисия на обществото като цяло. Да разкрие кои хора се кандидатират, къде са им слабостите, къде са им силните страни. Участвали ли са досега в корупция? Не да чакаме някой да го убият, за да почне това. А да се види по това дело какво е направено, но и обективно и аргументирано, защото е много лесно да се кажем. И ето този магистрат, примерно, отхвърлил искане на бедна майка, която ще я изгонят от дома й. Последен въпрос имам, моля ви за отговор в едно изречение, защото днес слушах внимателно и съдия Дишева. И тя заяви, че според нея няма как това покровителство и влияние върху магистратите да е съществувало без знанието на главния прокурор. А ако е било съзнанието на главния прокурор, то неговото място не е там. Вие какво мислите по този въпрос? Възможно ли е да се упражнява такова влияние, да има такова влияние, да има такива случаи, ако не знае главния прокурор и ако той с някакви други хора не покровителства? Значи в една йерархизирана система, каквато е прокуратурата, и тя трябва да е йерархизирана, защото ако няма главен прокурор, тогава ще има 28 окръжни главни прокурора. Да. А това е още по-страшно. И това се обсъждаше, между другото. Да, но това ще влезем в друга тема. Обсъждаше се, ние казахме, че ролята на главния прокурор трябва да е функционална, а не кадрова. Направи се точно обратното. Върнете се на въпроса ми, само защото сме на финал. Ето това е, това е логиката. Няма как главния прокурор, ако не иска да не узнае. Той има механизмите и начините за това. Въпросът е от една страна да се сезира, т.е. да иска да слуша, и на второ място да имаме, в крайно време да имаме ясна политика, кога прокуратурата ще проверява някакъв сигнал, наличен в общественото пространство, без значение по медия или от гражданин или група граждани, и кога няма. Защото такива правила няма. И виждате, работи се по един сигнал по въпроса не дали, примерно, има корупция или предложение за подкуп, а откъде някой си е разбрал тази информация. Благодаря ви, господин Георгиев. Андрей Георгиев, член на управителния съвет на Съюза на съдиите. Ще ви очаквам отново в студиото. Ще има доста какво да си говорим. Наистина, на всеки ден излиза нова и нова информация. Оставки се хвърлиха вчера. Всичко това продължаваме, уважаеми зрители, да го следим. Новините сега.